Друга команда, която е много често използвана в 3D, е командата Loft за създаване на фигури с по-интересни форми. Нека да видим как може да използваме тази команда. Ще си начертаем един кръг с радиус 5. Той се появява в XY пространството, в XY равнината. Нека да направим още един с радиус 2,5. Ако погледнем отстрани, те са в 2D равнината. Ще използвам центъра, за да копирам точката на... Всъщност няма да я копирам, ще преместя този кръг на 0, 0 и по Z 3 единици. След което вече ще копирам тази на 0, 0, 2 единици. Накрая ще копирам долната на 0, 0, 7. Получиха се няколко кръга с различни диаметри един над друг. Сега искам да начертая един правоъгълник. Нека ще погледна отгоре. Мога да го начертая така. Ще го преместя в центъра все пак. След което той е в 2D пространство. Нека да видим, тук е Elevation 0. Може да сложим Elevation 10, което означава, че ще го дигне горе в 3D пространството. Нека да го копираме още веднъж. 0, 0, 3 нагоре. И сега имаме няколко 2D фигури, които са с различни Z координати. От тук нататък може да използваме командата Loft, за да създадем интересен обект. Нека да видим как може да стане това. Loft. Избираме фигури. Последователността има значение. Затова може да натиснем Escape и да изберем фигурите една по една. Създадахме една интересна фигура. За сега няма да натискам Enter. Ще натисна Escape, за да копирам нашите обекти. Настрани. Те са така разкривени, защото на мен ми е включена перспектива. Ще отпусна на паралел, за да не се объркваме. Сега, както видяхме, ако изберем Loft директно, се получава една интересна фигура отдолу в длъбната. Ако изберем фигурите една по една, получаваме съвсем различна фигура. Само че за първата не натиснах Enter, за да се запамети. Виждате как от няколко кръгчета и правоъгълничета направихме много сложна фигура. Нека да изберем командата Loft отново. Малко по-особена фигура създадахме. Както казах, последователността при избирането на обекти има значение. Така успяхме да създадем
тези доста нестандартни фигури. Попитайте се да повторите упражнението и да създадете и вие тези фигури.